Да, глава ще му уморя. Ако изкарам днеска, няма да умра. Значи, Да, както момчета. хвана коре от тебе. Хваната коре. Корема. От мене! Да. Не си мисли, че съм забрал за рибата. Тостолопля, смадокля. Да знаеш, че ще ти омръзна вода на телиш. Ако трябва да си купа бутуши. Голфа, ама с голфа няма да одим на там. Ще един пеша, ако трябва. Абе аз съм далеч. Спесарово телиш, бе, човек. Телиш е малкия Париж. Абе, значи, на Дъмник съм водил тук на шосето да си купувам разни дими, това, онова. И паса не отбивам. В Дъмник имаше едни влашки цигане власи. С тех съм учил. Отих да учи за майсто, студиори с по-три уча. И ти ми викат, че съм ветеринарен. Аз ви учил да ми дитека. И ти викат, че от нашите неща е петя. Палка! Ама аз съм си Марков и едни мустаки котларски, бе, човек. Тук не викат. Абе не съм ветеринарен, бе. Да ти правили малко дирика въртене на лъжици. От тия влакчеята. С фили не съм се събирал, бе. С 24 каратови циганки с татаре. Отил съм на тия златарите на сватби и съм седял доле на килими краси. Само уищи! Шита музики! Къде ли не съм убил? Ти къде ще ти поправи уя? Няма защо? Държеше консервена фабрика Република като кит с племе. Валио, не ще ги взема, губичи изпънато на. Ще ги взема. Ще ги взема и не ги взема и баба си. Взема на остър. И аз падам на колене и се моля на всички богове. Уволнение и ето идва програмата. И аз падам на колене и се моля на всички богове. Те вече имаш. И те вече имаш. Вън ме чака бялата кола, а на задната седалка гаджебе на портала офицери, колкото си щеш. Старото се уволнява, не отдава чест. И ето идва шифрограмата. И аз падам на колене и се моля на всички богове. Уволнение. И ето идва шифрограмата. И аз падам на колене и се моля на всички богове. Обаче то... живееш ли шипа? И това ще се отрази на, нали, като премине в, нали. Свърчи ще има първа категория поне. Една скромна пенсия от 500 лева седмица. Как проблем? Абе той, да си красив. Няма вече да ни мръзнат голите крака. Пълно да шубеш. Ще бъдат Абе, го бе, сега нека дойдат ците. Нема проблем. Нека да е долу момчето, не такова. Викам Буто да пътува на 15 метра, което е нище. А, Буто е. Буто! Може да те Още не може да се скрие усмивката, бе, човек. И това те връща. Това те връща години назад, като песите на Лили Иванова. Нали? Ай, ще дьобвам. Това е уникатно. като песните ви на Лили Иванова. Айде, качвайте се. Айде, повече си говорим. Абе! Ой!
Мерси. Запознаем бе, много страшно. Родих се. Защо съм си изпълнявал да има по-всички Внимавай, че днеска много препал много знаеш. Всичко, понеже не сме се виждали толкова време, да вземе, понеже да се видиме от интернет, защото не може да се никой, не знаеш. Почне да правим снимки, може да се видим, не знаеш. Така ще стане, иначе за да може да видим, никой не може да видим повече. Аре, ти си само там. Добре, да река пожалуйста. И що да го прави? Оживил се е там, иначе си беше обикал на това. И съм е така. Пиянци. Там писарев. Къде? Това адреса и дъщерята го търси. И аз като съм се порев, аз го търся. Адреса? Адреса ми даде аргумент. Вие на Копривщица другия къде? Ами то дойде по ден, няма дойде там, от твоя... Он беше ли? Не, цяло не го чапа. Точно така прави след. Кой сте на пенсия? Тачаците не време. Леко, на 12 леко. Вика, че ще ти ръководува от 50 метра. Вижко, и аз имам всичко. Може би си го подходим пана. Ама с подход. Аз имам на всичко. Имам и курки на всичко нови. Викам, един нов трябва с мен да става кола. Не е убаво така. Бог знае какво се хареса. Ама ти си запазил. Ти си запазил. Румен сам ли ще пътува и той? Телефонът си направи какво? Сам. Се обаждам от служебния Аз пътувам за повече сам, аз станах 11:30. Добре, Петрохан е много лошо, ще ме забави. 2 без 10 пек тук. защо не е с другия... Нямаше движение. Тия пи човек, колко? 12 нещо ли дойдох? Да? Да, ма не бе, ние тръгнахме 8:30, 9 часа тръгнахме. И горнашки, като ме поде, брат, комини, ти забравя си, викам, чакай, човек. Имам блакни малко, викам, буквен край, повече нищо няма. Ти кажи след една минута пак още. Золери викам, Винахте ромповните, знам тук. Викам, гледай какво нещо е. Представи си хората, които си влязат. Ти му майка. Но да, ти скисно на малко бяло, тук е много голям. И он е так и той само рече. Оп, една крачка напред. Сега, той така глупов. Той глупов човек. Не, значи нов дойде само Коци от коня. Той ни последен дойде. Да, он дойде последен. И той ние бехме на една година служба, когато той ни дойде. Да, он ни дойде на нашо воден. А си се разгодана на първи свод и сватко на... Бега от тука! Ама рече така, позащити малеко. И аз викам, къде не мога да извършвам, викам манипулациите там. И той вика, мръсник! Разтегнени връзки и хиля от една.
обаче казвам, като събират като го напина, точно с те мръсна и той вика. Добре, не вие защо се смеете? Викам, дома съждам, аз не че се смеем и просто така вика се. И той вика, сега си ти? Викам, да, но няма да ме гледаш, аз ще да не накрая, бегай. Карай, не. Ами Мотавов, това е Мотавка беше. Мотавка В момента на игра си. Шарна Шомпо и той като побегна, мале и те ми се спи, помниш ли си? И той само като се наведе като побегна с Шомпо. Викаш и вика, български трябва да е останали. Викаш, не мога да ти дам, не мога да ти направя този да си изтреш. Как? Партио, специални мерки Детайли на момента и аз чак тогава се сещам за какво става въпрос. за некорона ми се бяха доста чудни. Доста чудни и ги помнех тия работи. Да, бе. Той вземи да купи помощ, ще става сега да вземи да участва. Не мога да се точно кой беше. Един дълъг. Той може да се оправи приказката. Значи влашката са зачента изпомням за Радболството и за Ратония. О, ти си му бил селски. Аз усетих, че той вика, много чакай, аз съм роден там, па бех в Плевен, така не ме лъжи, нали? Просто бе изкупителна жертва бе известно време. Сещам се за това. И му като се прибрах и му викам да това малко. Знаеш, викам заради тебе, що ме прави. Да, не беше много, беше 2 месеца. Нещо такова беше. Беха го запомнили. Значи, он ми викаше, Влаха викаше, твой селски млад, държанта ми е така. Когато върват другари уредници, как се за мен. Нещо такова беше. Запомнял съм. Чапата обяснява каква каска са му дали. На портала ученички викат за клас. Старото се искаше едно патронче да се изтегли. Не знам, но той си го спомня кой се помня. Ние с много голямо разочарование. Беше завършил електротехника. ще дойде да се върна, аз удобно, а кога ще дойде да се уволня. Политическа система, която да защитава интереса на политически класи в България. Значи изборът за мен е като ако се избере мажоритарна система, ще даде възможност да няма вече обстановки, тревоги, арести. Има само секс на дами и лъскави. Няма вече равни смирно и свободно. Цигарите, Симеонов. Аз помислих за друго говорим. Другото не съм го отказал, напротив. Трябва да ви кажа, че Горняшки трябва да знае, че уроците на човека са константна величина. Като кажеш цигарите, или увеличаваш алкохола, или жените. Аз алкохола не съм го увеличил. Добре. При жените как са? Как са при жените са? Жените още не е пошло. Защо трябва да нося очила? Но може и алкохола и жените, не е обратно. Не бе, не пия. Ацо, спри се с това фотоапарат. И вратар на Партизан Белград. Стефанов, обръщи ви на започнах работа в комплекс за бета, под 9 май беше тогава. Започнах като заварчик. Така по-платена работа, тогава, това време. Работих някъде към, може би, 4-5 години и
започнахме от така. Рота равнис, рота мирно, рота остави. Няма вече непоряди, арести и строй. Има само мацки млади, гаджета безброй. И ето идва шифрограмата, и аз падам на колене и се моля на всички богове уволнение. И ето идва шифрограмата, и аз падам на колене и се моля на всички богове уволнение. На портала вън ме чака бялата кола, а на задната седалка гадже без пола. На портала офицери, колкото си щеш. Старото се уволнява, не отдава чест. И ето идва шифрограмата, и аз падам на колене и се моля на всички богове уволнение. И ето идва шифрограмата, и аз падам на колене и се моля на всички богове уволнение. Няма вече да ни буди селектора червен. Изпълнявай Тунджа 200, аз съм уволнен. Няма вече да ни мръзнат голите крака. Те ще бъдат все на топло между две бедра. Ах, кога ли ще дойде деня да се върна аз у дома? Ах, кога ли ще дойде деня да се уволня? Ах, кога ли ще дойде деня да се върна аз у дома? Ах, кога ли ще дойде деня да се